अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. В нашето време ние гледаме, че в западните държави и развития свят тези организации, които казват за дясната страна или които харесва за своя народ, или тези партии в политика, повече хора ги харесват, те стават по-важни. Онези хора, които говорят за тях, те много пишат за тях, че държавите, сегашните държави, държавните власти, които са от лявата страна, те не са по-строги, те са по-меки в имиграциите полиси и заради тях става това всичко. И освен това има други неща, които са вътре, но всичките тези неща се най-накрая свършват по името на мусулманите, че мусулманите да не идват в тези държави, да ги спираме, защото те в нас няма интеграция и те живеят отделно и на своята религия, който те мислят, че ислям е религията за тероризма, те изповядват тази религия. Или те казват, че те своята религия, ако те искат да живеят в нас, отказвайки от традициите си, трябва да живеят както ние живеем и да живеят с нас. Ако не правят така, това означава, че те не искат интеграция в нас. И когато индивидуалността си или за религията, връзката с религията искат да живеят с това, това означава, че те са души за нашата държава. Те са неграмотните неща, които те мислят, че минарите на джамиите на мусулманите са опасни за тях, хиджабите на техните жени са опасни за тях и жените или мъжете не се ръкуват с другите мъже и жени. Това е опасно за нас
в Великобритания. Може би двама-трима политици ще говорят така, но в другите държави затова много шум има. И всеки ден политиците говорят за това. И те така претендират, че вижте, мусулманите са опасни за нас. Това е също вярно в това, че в мусулманските държави тероризма и няма закон там. И то е тероризма е свършено там. И тук нападенията на терористите са от мусулманите. Другите неща те говорят против исляма, но с съжаление това е правилно, което те казват, че в мусулманските държави има тероризма. И тук те също нападат. И това обвинения, тези обвинения те са дадени от ръцете на мусулманите на тях, както ви казах, че в мусулманските държави има много тероризма има и тук също те нападат. И освен това, че тероризмите групи и в мусулманските държави и тези те западните държави ги продават оръжия и за своите цели и срещу исляма, който те имат омраза, да показват тази омраза. Няколко сили с много добри начини те правиха тези организации терористите. На една страна те помагат на държавите, на другата страна на тези терористите групите с различните начини помагат. Ако няма да има тази помощ, тогава няма никаква власт или група. За толкова дълго време не може да воюва. Със съжаление, че когато вреда има за мусулманите, това е с собствените си дела и измама от мусулманите и не изпълняват правата на един на друг и работят за своите цели и не дават възможността воение на целите на държавата. Забравиха учението на исляма и те не гледат какво ни учи исляма. Затова те имат вреда. Те не правиха духовността си хубаво и на Бога и на Неговия пророк саллаллаху алейхи ва саллям да подчиняват на Неговите техните закони. Те в алчността на светските неща и воени в светските неща, това стана целите на властите на мусулманите и другите политиците или ходжите, учените хора в исляма. Те искат това. И учените хора в исляма, те повече заблуждаваха на мусулманите и използвайки по името на религията правиха това. А не това, че гледайки състоянието на времето и гледайки обещанията на Бога, каквото се нуждае се тази епоха, те трябва да мислят за това и да гледат. И че в такава състояние да търсим на онзи човек, за когото Бог предварително каза, че в такива състояния той ще дойде и той ще докарва вярата от звездите до земята. И на исляма, и на вярата на мусулманите ще поправи отново.
इस्लाम की साख को те отказваха не само това, но също станаха враговете, по толкова силни врагове станаха на онзи, който е дошъл от Бога, не само в мусулмански държави, но отивайки в немусулмански държави срещу него, показваха своята омраза и враждебността и такава правиха, че няма такъв пример на друго място. И на когото Бог изпрати с обещанията си, и също бяха жестоки с онези, които вярваха в него. В Пакистан с помощта на закона те правят тези неща жестока от много години. Много дълго време те вършат срещу джамата това. И в другите мусулмански държави, страхувайки от ходите и жестоките власти, Ахмадите имат проблеми и те също имат сега проблеми там, или те така минаваха през проблемите. Няколко места сега е по добри състоянието, колкото времето се продължи, нека Аллах да ги помага и да пази на Ахмадите, но в Алджазайр този жестока увеличава. Полицаите са срещу Ахмадите, съдите решават както те искат. Те ги хвърлят на Ахмадите в затворите и наказват на някои Ахмади от 1 година до 3 години. Само заради това те казаха, че ние вярваме в онзи имам, който е дошъл. И за това ние вярваме, че Бог и неговия пророк саллалаху алейхи ва саллям казаха така. Онези хора, които са в затвори, или които са наказани от властите, или които чакат за наказание, и те са пари полицаите, или които бяха, те са повече от 200 хора, човека, и всичките, въпреки тези жестоки неща, те казаха за това, че колкото можете да бъдат жестоки с нас, ние няма да отказваме от вярата си. Затова Ахмади, когато зови за това, че аз и Бог и неговия пророк саллалаху алейхи ва саллям и те ще бъдат над всичките другите неща, и затова винаги ще бъда готов да жертвам. И затова след това никой не може да отклони на него от неговата вяра. Но тези хора, които са жестоки по името на Исляма и по името на Бога и на неговия пророк, те правят тези жестоки неща, те трябва да помнят, че Бог гледа на бедните хора и техните молитви пристигат до небето. И когато Бог ще решава, тогава тези жестоките хора няма да имат помощ в този свят, или и нито ще имат помощ в другия свят. И те трябва да се страхуват от съдбата на Бога, а да не бъдат жестоки с Ахмадите, те да поправят себе си. Да не опитват на учението на красивото учение на Исляма. Те трябва да гледат това, че дали това беше целта за техния живот от Бога. Ако те имаха болка за Исляма, тези ходжи, тези фатви, които те дават и заради властите и другите съдиите, които помагат на тях, тогава в такава състояние на Исляма, когато на всяко каче всичките хора обвиняват на Исляма, всичките ходжи се събирайки да мислят, че
Бог е обещал, че ислям ще разпространява в света. Но тук обратно ислям става, хората повече обвиняват на исляма. Защо е това? Тези терористи, които са терористите организации, дали те ще победят, ще стават ще победят на света? Дали Бог е казал с жестоки неща и убивайки невинните да разпространявате исляма? Ислям няма тези знаци, чрез които той да разпространява в света. Дали само с сабия и на другите групи или на другите религии, техните невинните хора, жени, мъже, деца, убивайки на тези невинните хора, те така ще служат на исляма. Ако те така мислят и повечето ходи са много жестоки, те вършат жестоки неща, те показват своите неща, че те така мислят. Тогава те са онези хора, които Бог и на неговия пророк саллалаху алейхи ва саллям, те отказват от техните заповеди. Те няма да имат успех. Тези дела ще докарват наказанието на Бога. Те, бъдейки жестоки с Ахмади, те и по името на исляма, вършейки лошите неща, заради своя власт и държава, на който те мислят, че те имат успех, заради тази власт, те трябва да помнят, че един ден те ще станат пред Бога. Там те ще дадат отговор за тези жестоки дела. Състоянието на мусулманите е много лошо сега. На една страна има тази група за ходжите или тези жестоки хора, както ви казах, те навсякъде по името на исляма, на своите хора и на другите, те разпространяваха раздор. И на другата страна има тези хора, които заради техните дела или заради действията на западните държави, те отказват от религията. Да показват красота на учението на исляма или да показват, да разказват на хубавото учение на исляма. Те не правят така и да отказват от обвиненията на светските хора. Те казват, че да, те са такива и тълкуват неправилно учението на исляма, че това означава така и така. Страх от хора става над страха на Бога. И така и няколко политици, които имат власт, ако те не са съгласни с ходжите, но заради властта си, че да не ходжи да правят така, хора да говорят срещу нас, те нямат никакво отношение с религията. Заради светските неща и заради страха си, те мълчат. Че в мусулманите всичките групи, тези групи, които отказват от онзи човек, който дошъл по името на Бога, той е на Бог и на неговия пророк саллалаху алейхи ва саллям, от тях той е много далеч. Дали той е по името на религия и са тези ходжи, които
правят известни за себе си. Те обвиняват на обещания Масия алейхиссалату вассалам, че той претендирайки, че Масия и Махди той е творил един магазин за себе си, но истина е това, че тези хора заради парите си да получават и за имат да стават известни, те ставаха враговете на обещания Масия алейхиссалату вассалам. Те нямат занатци. И вие гледате, че те се само пасуват по името на религия. Тези хора са, които така правят за светските неща или за светските неща на мазхаба на религията, те правят на второ място. Тази група има всички тези хора. Те са само по името мусулмани. Те нямат връзка с истинското учение на исляма. В такава състояние Ахмадите трябва да мислят, че когато те вярваха в имама на епоха, тогава те имат много големи задължения. Враговете те вършат жестоки неща с тях. И така и онези хора, които са далеч от религията и отказват от Бога, те също ще бъдат нашите врагове. Когато ние, които те казват онези неща по името на свобода и лоши неща, казват на хората, когато ние ще говорим с тях, против тях, те ще бъдат против нас. Тогава те станат против нас. И в такава време се страхувайки да се мълчим или да показвайки, че нашата вяра е слаба, да казваме да с тях, че ние също ще вършим както вие вършите, тогава няма полза от бейт на обещания Масия алейхиссалату вассалам. Ние на нас той каза, че вие ще вървете под заповедите на Бога и ще подчинявате на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Ще пазите своята вяра и няма да създавате раздор в света. И така и ще гледате, че с обещанието на Бога ще разпространявате в света. Да има единството на Бога в света и красивото учение на исляма да разпространяваме и повече да хора да вярват в това учение. Той каза, за това Бог, който напътства на нас в Корана, да вървете по това учение. И това е че по пътя на Бога с добър начин и с добър съвет да повика на хората и говори с другите хора с добър начин. И за проповед да разпространяваме красивото учение на исляма и за заповедите на исляма да казваме, че те колко са хубави, да говорим с знаците и с добри начин. А не така, както тези ходжите или терористите хора вършат. Не е така. Със сабията да разпространяваме исляма, Бог никъде не е дал заповед. Светските хора или държави и власти те имат също някакви традиции или такива неща, на които има помощ от закона, на където религията не позволява.
и при религията те са неморалните неща и също те са грехове за тях. Ако ние ще говорим за това, а другата група се ядосва, може би ще да казваме асалам, мир на вам и да идваме от този събор, а не това, че те имат закон или те се ядосват, ние да казваме да с тях. Ако се страхувайки или имайки действието на светските неща, ще казваме да на тях, това не е правилно. И така ще вършим грех като тях. Обещания Масия алейхиссалату вассалам каза: стих джадилхум биллати хасан, това не означава, че толкова да станем меки, че да казваме да с неправилните неща с тях. Хикмат не означава да се страхуваме от тях, но с истината, без раздор да казваме, това означава хикмат. И така да говорим, че да няма раздор. И когато трябва да говорим, това също да вършим. Затова един вярващ, той трябва да помни, че каква е разлика между страх и добро мислене. Тези заповеди, които са ясни в исляма, и тези неща, на когото ислям казва, са неправилни, тези неща няма да позволим. И ще казвам, че да, те са грехове. И друго също, че вземайки закона в своите ръце, няма да разпространяваме раздор. На другото място обещание Масия алейхиссалату вассалам каза: когато говориш с другия, с добър начин и с добри съвети да говориш, който с мекоста и добър начин да е. И това също е истина, че неграмотните ходжи, те мислят, че джихад и сабия, разпространяване на религията, това има севаб. И те имат измама и така те прекарват живота си. Но с тези мисли те са неправилни и не може да обвиняваме на книга на Бога заради тях, заради техните мисли. Това не означава да има обвинение към книга на Бога. Всичките истини и не се нуждаят от жестока. Жестока показва, че духовните мисли са слаби. Дали онзи Бог, който на своя свети пророк салалаху алейхи ва саллям на него даде откровение, така да бъде търпелив, който да бъде равен на всичките пророци. Ако да събираме търпението на всичките пророци, това да не е повече от твоето търпение. Ла икраха фид дин, няма да има насилие в религията. И така каза: уд'у иля сабили раббика бил хикмати вал мауизатил хасана, че с добър начин и добрите съвети да говориш с другите хора, а не с строг начин. И така каза: вал казимина гайза вал афина анин нас, че вярващи са онези, които не се ядосват и не пасуват. Онези хора, които са жестоки с тях, ги прощават и не дават отговор на лошите неща с лошите неща. Дали този Бог може да дава това учение, че вие да убивате на онези, които не вярват в вашата религия, и да вземете техните къщи и имоти? И в началото на исляма, който беше под заповеда на Бога, само заради това, че онези, които жестоко вдигнаха сабия срещу исляма, те
бяха убити с сабия и както те вършиха, така получиха наказание. Къде е написано, че с сабията да убивате невярващите? Тези неграмотни ходжи и неграмотни теци така мислят. Тези ходжи в исляма, които разпространяват така исляма, или които са против исляма, те казват, че ислям казва, че да убивате на невинните хора. Това не е написано никъде. Това е учението на исляма, че другите мусулмани не изповядват това учение, или това те нямат интерес да разпространяват съобщението на исляма, или това, както обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, че неграмотните ходжи така вършат, но ние в мусулманите и така пари не мусулманите ще разпространяваме това учение. Затова на всяка своя кръг или всеки ахмади трябва да се обърне внимание към това. Защото преди, ако те бяха скрити и прекараха своя живот с измама, и вярваха в жестокото учение по името на исляма, и сега такива групи има, които с ясни думи така говорят. И не само на мусулман, на другите. Един мусулман убива на другия мусулманин. И така те опетняват исляма. Те всички заедно са против ахмадите също. Една група говори за другата група. Една група е срещу другата група и убиват един на друг. В такава състояние това повече работа има за ахмадите. Обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, помнете, онзи човек, който е жесток и се ядосва, от неговите усти няма да излизат добрите мисли. Това сърце няма да имат добрите мисли. И който се ядосвайки излиза от състоянието си с лош език и техните усти няма да говоря за добрите бисери на знанието. И доброто мислене и ядосване не могат да събират едно място. Онзи човек, който се ядосва, неговата разум става по-строга. Той няма да има успех в никакво поле. Когато ядосва, той става луд. И може би, когато той увеличава, може би той стане пълен луд. И когато той се ядосва, тогава той не може да говори с разума си. И това гледаме при ахмадите, срещу нас ходжите, на всяко място така показват. И техните дела също опиняват на исляма, не само срещу нас. Когато ние проповядваме и разпространяваме учението на исляма за мира, който сили тези, които са против исляма, винаги те казват, добре, че вие сте мирни хора, но на вас повече мусулмани казват, че вие сте не вярващи. Затова вие не може да представите исляма в такава състояние. Нашите челенджи повече са. И всеки ахмади затова трябва да чувства своите задължения, че неговото всяко дело и работа да даде пример за исляма. Ако той не проповядва, но пак неговите думи и дела да разпространяват учението на исляма за проповед. Хазрат Али, Бог да е доволен от него, да гледаме неговите думи. Той каза, че сърцата имат някакви желания и те са готови да слушат нещо
И понякога те не са готови да слушат на думите на другите. Понякога човек е готов да слуша на другия. Затова в сърцата на хора да влизайте с тези желания. Гледате, че какво е състоянието на сърцата и така да говорите. И по това време, тогава да казвате, когато те са готови да слушат на вас. И затова ние да вземаме това добър начин. И така и обещания Масия алейхиссалату вассалам също напътства така, че трябва, когато говори, мислейки и накратко правилните неща да казва, да говори много, няма да има полза. За малко изречение може да казвате, това да отиде направо в ушите. И на друго време пак така тези неща може да вършите тогава, когато ще имате постоянни връзки с другите. По името на свобода и по името на свобода да вършат неморалните неща, казвайки, че те са морални неща. И тези сили, които са против религията, които те сега опитват така да вършат, на тях ние с постоянните връзки, с добрите начини и мисли и опити и може да ги дадем отговор. В Австралия, ако една група срещу исляма пристигна до тук, че мусулманските мъже и мусулманските жени не ръкуват с другите, да ги махаме от държавата. И затова в своята група всеки хамди трябва да работи. Или против хиджаб, някои хора говорят, или в някакви държави срещу минарите на джамиите, или в Холанд един политик казва, че да изгоняте всичките мусулмани от държавата, или в едната държава да изказвате всичките мусулмани, или президент на Америка, той да забранява на няколко мусулмански държави да влизат в Америка. Това е тези мисли, заради тези мисли, които са против исляма. И има в някои хора, които при мусулманите дава сила на тези неща. И повече хора от тях не знаят истината на учението на исляма. Затова на всяко място, където джамаат е толкова, че може да разпространява това съобщение с добър начин, с другите програми за проповед, с добрите програми за съобщението на ислама и за мира, трябва да правят такива програми. Тези държави, където против исляма, силите са по-силни, да дадем отговор на тях. Ако някой може да даде отговор с организацията, това е само Джамаат Ахмадия. Другите мусулмани на храсута на исляма да ги показват и да разпространяват учението на исляма, те не могат да вършат тази работа. Те нямат организация, нито те имат знание. Тази работа, това ще онези хора ще вършат, които са свързани с обещания Масия алейхиссалату вассалам. Затова ние трябва да разбираме важността за това. Обещание Масия алейхиссалату вассалам на едно място каза, на колкото сила и лошите хора стават против вярата, толкова вярата става по-силна. Затова той каза, че това е природа от природа. Колкото има против истината, толкова истината излъчва в света и показва своята светлина.
ние гледахме, че на където повече шум издигна срещу нас, там Бог прави един джамат. И където хората мълчат, там няма развитие от нас. И тази враждебността, който има от мусулманите, ние гледаме, че повече хората знаят за исляма, има развитието на Ахмадия джамат в Алджазайр също. От нашия проповед, може би за джамата и на обещания Масия алейхиссалам, хората не можаха да знаят, колкото те написаха против нас в вестниците и хората знаеха за нас. И истинските и добрите хора, това действа на сърцата им. И така и в немусулманските държави, когато срещу исляма хората нападат, ние повече и повече Ахмадия и на истинския ислям да разпространяваме. Това трябва да опитваме. Както ви казах, че мирното учение на исляма трябва да разпространяваме. Може би хора ще стават против нас. Някъде има и такива примери, че повече враждебността има в християните. В източната Германия срещу джамата. Те много говорят срещу джамата, но които добрите сърца, това също действа на тях. Хората повече знаят за джамата, затова да не се страхуваме от такова състояние и ние да се радвайки да работим повече и всеки Ахмади със своите дела и примери да стане част на проповед. Обещания Масия алейхиссалам каза защита на исляма и да показваме истината на исляма. Защита на исляма и показваме истината на исляма най-първо е това, че вие да бъдете пример за истинските мусулмани. И друго нещо е това. И красота и добрите неща на исляма да разпространявате в света. Нека Бог да ни даде възможността, че ние да прекарваме своя живот така и да бъдем примери за истинските мусулмани. И въпреки тези всичките враждебности и добрини на исляма и красота на исляма да разпространяваме в света и да защитаваме на истината на исляма и всеки от нас да стане част да защитава на исляма. След молитвата има две погребалните молитви. Първата Хаким Мухаммадин Сахиб Кадиян, беше син на Мухаммад Азизуддин Сахиб. 15 март 2017 година той почина, беше 97 години. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Негова дядо Хаким Вазируддин Сахиб прави бейт по ръката на обещания Масия алейхиссалам и беше в последователите на 313. Неговото име обещания Масия алейхиссалам пише в две книги, Замима Джами Атам и Айна Камалат Ислам. Хаким Молви Вазируддин Сахиб беше ръководител в едно религиозно училище, когато беше замесени в 1905 година. Тогава Бог ги пази от това замесение. Хаким Мухаммадин Сахиб Джун 1920 година в Хошиярпур той се ражда. От Лахор и Кадиян той свърши основното учение. 2 години беше в Тибия коледж Лахор. Там той стана като лекар и така той работи на другите места. 40-та година той каза на муслим Мауд разилата на че искам да дам своя живот за религия. Халифа каза на него, че той да върши своята работа и да проповядваш, но той слушайки на хутбе на муслим Мауд разилата, той желаеше да дава своя живот на религията
и да работи като мисионер. И най-накрая заради това желание и постоянно той е писал на него, че той ще работи като мисионер. Той беше мубалиг инчарж в Мумбай. Той работи под Молана Абдул Рахим Найер Сайб и след това той стана мисионер инчарж. 25 години той работи в полето на проповед. 79 година той отиде в Кадиян, където той стана учител в Мадраса Ахмадия. И след това 12 години той беше ръководител на Мадраса Ахмадия и Назим Дарул Каза, Садър Маджлис Ансарулла и член на Маджлис Карпардас. Той служи Назим Вакфе Джадид. Той също беше 2011 година. Той стана Садър Ахмадия, президент на и до края на 2014 година той беше президент. И така той дълго време служи, от дълги години той служи на джамата. Той също прави хаджлик в Мека, рецитирането на Корана. Много добър начин той рецитираше. Той прави весият 1/10 и след това той прави 1/7 и след това 1/5. Много скромен човек беше и със смирение той служи винаги. Той беше под на своите, но с младите той винаги той подчиняваше и работеше с по-малките си мисионери. Нека Бог да увеличава неговото място в рая и неговите деца. Той има 3 дъщери в Пакистан, 3 и другите двама синове служат на джамата. Нека Бог да им даде възможността с сила и да изпълнява своето обещание за бейт и да служат на джамата. Амин. Второ джаназе има господин Фазъл Илай Анвар Сайб Ибн Мастер Имам Али Сахиб. 4 марч в Германия той почина. Раджион той беше 9 годишен. 90 годишен човек. 16 април той се ражда в Бехера. 1927 година. 46 година той завърши основното учение в Кадиян. След това той представи себе си да стане мисионер. Той отиде в коледж и 1950 година той свърши и университета. След това той отиде в Джамиатул Мубаширин и след това той много дълго време той служи на джамата. 56 година като мисионер в Гана до 60 той стана там. От 60 до 64 година той беше учител в джамия. 64 до 67 беше мисионер в Германия. 68 година той отиде в Нигерия. До 72 година той остана там. Пак той се върна в Германия и там той служи на джамата. 79 година секретар за Хадикатул Мубаширин той работи. Additional Nazil Talimul Quran той работи като и 82 година той отиде в като мисионер в Гамбия и след това той отиде в Нигерия. 86 до година той остана там. 86 година той пак се върна в Пакистан и стана учител в Джамия Ахмадия. 88 година
той отиде в вакалте тасниф и след това той и след това той се върна в Германия и след 72 година 74 година той помогна на Ахмадите да остане там и да имат имиграция. Той много работи за това и третия халиф много хвали на неговата работа. Старите Ахмади, които живеят, написаха, Ирфан Хан Сахиб, например, че той като баща в такава състояние, той беше като баща над нас. Толкова той слуша на нас, че ние да не и гледаше, когато правим вузу, дали правим правилно, че младите повече младите дойдоха в Германия. Той възпитаваше на тях и правеше тяхната връзка с джамата и ги възпитаваше и много малко харчеше. Нека Бог да увеличава неговото място и неговите деца да продължават да вършат неговите добрини. Той е написан няколко книги за Дървешан. Трето джаназа има Ибрахим бин Абдулла. Джамал Абгол Сайб неговото баща от Маракеш 10 март 2007 година той почина. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Той беше 81 годишен. 2012 година той прави бейт, неговата жена прави бейт преди него и неговата съпруга прави, че той да прави бейт. Много гледаше амтия, винаги спазваше молитвата, обичаше на Корана. С семейството си беше много добър, скромен и смирен човек. Не беше жесток с децата си и правеше семейството да бъде един и харчеше пари на бедните. Той имаше бизнес и помагаше на бедните. Той беше много добър, гостоприемлив. Когато хората от джамата отидоха при него, много се радваше. От младостта си той беше много добър работник и където той работеше, той изостави целия си имот при него и другите бизнесмени се очудваха, гледаха на него. И когато беше много стар, той пита се за молитвата, нега Бог да увеличава неговото място в рая и на неговите роднини да даде търпение и те да бъдат свързани с хилафът и джамата. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان
وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر